Норт Каролайна. Пристигна ли на местото? Чуваш ли ме добре? Чувам то добре, що? Пристигна ли на местото, питам? Ами на 42 мили съм, то там няма къде да се спрете, че... Как са ми моите манджи? Моите манджи как са? Ми ядах рибата там си. Рибата, бялата, изяде ли всичката? Не, имам още. Още едно парченце ли имаш? И шишчетата няма вече шишчета, нали? Нямам. Ами има ли маслини още? Има. Ами... Още 2-3 маслинки има. Ами това... видя ли го на месото, дето то е свинско месо, дето съм го пекла? Изяде ли го? Изяде ли го? Ами не можах, защото трябваше да ям риба. А кисели краставици? Кисели краставици? Ядах, да. Цели 5 краставички. Ами пресни краставици ядеш ли? Не. Що? Защото не съм стигнал до тях. Те не са най-отдолу. Най-отдолу са. Добре. Чакай да питаме друго. Орехи имаш ли още? Имам. Ти си добре горе-долу. От Норт Каролайна, ако можеш да вземеш за обратно, защото имаше рожден ден. Имам, да. Ще изкараме тук с белия лебед. Това нас и без стои, никой не нажаля нас. Венцо, какви са тези приказки? Аз тук днеска за теб телефони въртя, всичко ти, никой не жали нас. Жали ни на някой не е. Пуснали са не тук да бачкаме от другата страна на континента, сме тъй, че ако се преберем, ако не се преберем. Венце, да внимаваш много и да мислиш за мене по-малко, ако можеш. За тебе да мисля ли? Да куда мисля за тебе? Как ще ми вземеш пари, нега? Не е хубаво така да говориш. Не е хубаво. Не е хубаво да вземаш моите пари. Не е хубаво. Това е дето да разговаря, да ми вземаш пари, не е хубаво. Аз да ли ги връщам там с Шело? Добре.